25 юни 1923 година по улиците на Варна преминава внушително погребално шествие. Градът се прощава с един човек, намерил смисъла на своя живот в създаването и развитието на местното музейно дело. Това е чехът Херменегил Шкорпил, по-известен като Хермин. Хермин Шкорпил е роден на 8 февруари 1858 г. в Високе Мито, Чехия. След като завършва средно образование в Хрудим и реална гимназия в Пардубице, той продължава образованието си в Института по политехника в Прага, след което изучава и природни науки с специализация минералогия и ентомология в университетите в Прага и Лайпциг. През септември 1880 г. Хермин пристига в княжество България. Това е времето, когато новосъздадената държава започва да изгражда своята образователна система и няма достатъчно квалифицирани кадри. Първоначално Хермин се установява в Габрово, където изучава български език. След това преподава естествени науки в гимназиите на няколко български града – Пловдив, Сливен, София и Русе. Той е един от първите учители в България, които въвеждат като принцип нагледността в обучението. Съвременник на Хермин го описва последния начин. Като учител неговите джобове бяха постоянно пълни с треви, цветя, вкаменелости, скатани грижливо в книга гущерчета, жаби, умрели мишки и змии, събирани из околностите на града, с които той майсторски умееше да държи напрегнато вниманието на учениците и да възбужда от тях любов към природата. Едновременно с преподавателската си дейност, Хермин Шкорпил развива и активна изследователска дейност. Той използва всяко свободно от учителските си задължения време за пътувания и разнообразни проучвания. В резултат на тях съставя първата геоложка карта на целокупна България, издадена на български език. Тя обхваща териториите на княжество България, източна Румелия, северна Добруджа, южна Тракия и Македония. Наред с геологическите наблюдения и изучаването на флората, събира различни археологически находки. Във всички градове, в които Хермин работи като учител, заедно с брат си Карел създават археологически, етнографски или природни сбирки. По-късно, повечето от тези сбирки стават основа за много от бъдещите музеи в страната. Двамата братя привличат вниманието на местните жители към миналото и старините в и около градове, в които живеят. В книгата «Паметници с българско» братя Шкорпил описват смисъла на своята работа. Имаме единственото желание, щото паметниците из българско да подействуват за пробуждане на почитание към родните старини, които са непосредствени свидетели на родната история и народното съществувание, както и за пробуждането на народното чувство. Заради крехкото си здраве, през 1904 година по лекарски препоръки Хермин Шкорпил се премества във Варна. Там той заживява в дома на брат си Карел и започва да преподава във Варненската мъжка гимназия. Здравословното му състояние обаче не се подобрява. Не след дълго Хермин е пенсиониран по здравословни причини. Тази неприятна на пръв поглед ситуация поставя началото на един нов етап от неговия живот. Само няколко години по-рано, през зимата на 1901 година, брат му Карел Шкорпил, заедно с група съмишленици, основават Варненското археологическо дружество. Така, през 1906 година Хермин е избран за негов председател. Една от основните задачи на Варненското археологическо дружество е да съгради собствен музей. На 11 юни 1906 година тържествено е открита неговата първа експозиция. Тя е подредена в малко помещение на тавана на Варненската девическа гимназия. Като председател на дружеството, Хермин изнася множество публични сказки във Варна и околните градове, за да популяризира резултатите от неговите археологически проучвания. Води служебна кореспонденция с различни държавни институции и частни лица, имащи отношение към дружествените дела. Участва заедно с брат си Карел в списването и издаването на печатния орган и отчетите на Варненското археологическо дружество. Отговаря за документалния архив на музея и дружеството. Въпреки многобройните задължения, Хермин не изоставя своите научни занимания в областта на геологията. Той изследва изворите на река Девня, природния феномен Дикилитаж, днешни побити камъни, подвижните пясъци в местността Узун Кум,
днешни Златни пясъци, скалният комплекс Аладжа манастир. Когато стигнеш до вратника на манастирската ограда, учуден оставаш от чудесната гледка, която се изпречва пред тебе. Гледаш една висока скална стена, продупчена и напъстрена. От това тя е добила името си Аладжа, което ще каже шарен. В долната част на скалата се гледа дълга дупка, в която се намира пещерна черква и калугерски килии. Над дупката се гледа един подмол, в който е залепен като лястовиче гнездо едно параклище. Хермин Шкорпил взема дейно участие и в археологическите проучвания на два обекта в околностите на Варна с огромно значение за местната и българската история. Единият е средновековния манастир в местността Теке Карач. В него случайно е намерен уловния печат на княз Борис Михаил, покръстителя на България. Другият обект е християнския храм от късно античната епоха в местността Джанавар Тепе. При разкопките на неговите останки е направено изумително за онова време откритие. Под могилния насип се откриха основи на старохристиянска еднокорабна базилика с красива мозайка и кръщелня. Между амвона и олтаря се откри една дупка във вид на кладенец. От дъното му отивал един тунел към престола. Тъкмо под него се намери изидана скришница, а в нея кутия. Кутията има вид на саркофаг. Тя е изработена от бял камък алабастър. След поддигането на капака се показва една копринена жълта кърпичка и някакъв предмет, обвит в черна материя. При разрязването й се намери сребърно саркофагче, в което като се отвори, намери се трета кутийка, обвита в жълт копринен плат, напъстрен с геометрически фигури, ромбове. В него се намери златна кутийка. При изтеглянето на капачето се намери вътре едно кокълче от ръка, част от плешка и парче от изгнило дърво. Хермин Шкорпил има голям принос и в изучаването на битката между войските на полския крал Владислав III Ягело и османския султан Мурад II, провела се през 1444 година в околностите на Варна. Въз основа на своите теренни проучвания, Хермин рисува и първи публикува доста точна карта на бойното поле, която се използва от почти всички по-късни изследователи на Варненската битка. По негово предложение, през 1923 година Варненското село Паша Кьой е преименувано на Владиславово, днес квартал на Варна. Една от големите заслуги на Варненското археологическо дружество за популяризирането на миналото на града и неговите околности е организираната през 1912 година изложба Варна в картини. Тя съдържа общо 113 броя маслени и акварелни картини, литографии, планове, чертежи, снимки. Те са подредени в сградата на Девическата гимназия и отразяват историята на Варна от тракийската древност до съвремието. Хермин Шкорпил открива изложбата с беседа за значението на старите български постройки и тяхното запазване. В резултат на своята изследователска дейност, Хермин Шкорпил става редовен член на Археологическия институт в София и Руския археологически институт в Константинопол, дописен член на Германския императорски археологически институт със седалища в Берлин, Рим и Атина, на Австрийския археологически институт в Виена, на Природонаучното общество в Петроград, Русия. Той е избран и за почетен член на Градския музей в Високо Мито, Чехословакия. Хермин Шкорпил си отива от този свят неочаквано на 25 юни 1923 г. на 65 годишна възраст. Според последната му воля, той е погребан до останките на късноантичната базилика в местността Джанавар Тепе, край Варна. Няколко години по-късно, през 1930 година, на гроба му е издигнат паметник, оригинална римска колона, украсена с капител. Дълги години, в деня на църковния празник Свети Дух, Варненското археологическо дружество провежда на това място панихида в памет на Хермин Шкорпил. В знак на уважение и признателност, Варненското археологическо дружество и улицата, където се намира къщата, в която е живял Хермин Шкорпил, носят неговото име до края на Втората световна война. Заради нестабилното си здраве, Хермин Шкорпил не сключва брак и няма наследници. Той завещава цялото си имущество на Чешката академия на науките за създаване на фонд за научни изследвания на България. Съвременниците му запазват следния спомен за него.
Този неуморим човек обладаваше редки духовни качества. Притежаваше златно сърце. Той беше благ, крайно учтив и внимателен към всички, готов винаги да услужи, да поучи, да поправи, но без да обиди. Хермин беше много отстъпчив и много търпелив към чуждите мнения и затова спорове не водеше. Той общуваше и поддържаше приятелски връзки с хора от най-различни обществени положения. От най-високо поставено лице до лозарския копач, което за хора с неговата култура е рядък подвиг. Едничкото оправдание на своето съществуване Хермин съзираше в работата, в творчеството и цял живот, въпреки не особено здравата си физическа конструкция, той работи без спир.